И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Ецак БГ, тук с мен е Флипил Маринов. И сега, или Флипил, както той иска да му наричам, и сега играем на Познайте от 3 пъти. Shovel Knight. Да си продължим играта и сега мисля клиповете да ги правя само... Много забиваш, Еди! Много забиваш! Забивал съм ти. Казвам, нещо на Флипил му забивам. Няма ли да отиваш да писаш, бе? Сега се играем второ ниво, трето всъщност. Мисля какво да ги правя по едно ниво, защото ще стана тази дълги, ако гледам. Той дола така забива. Окей. Сега само искам да направя нещо. Чуваш ли ме? Чувам те. Ами окей, готово. Чувам те. Не. Пак ли ме чуваш зле, бе? Така да играем нивото с Spectre Knight. Ако не сте разбрали по постановката, това е призрачно ниво. Защото всяка игра трябва да има призрачно ниво. Едуардо! Ко? Аз ще казвам чао. Чао! Чао. И Флипил затвори и ние да се отдадем на нивото. А тук виждате, може да поскачаме на тях. Има една магийка, вижте. Вижте колко високо може да подскачат. Вижте тези врани, какви са зъби. Сега е това. Електрически заби! Какво? Какво казах? О, да, не ме чухте ли? Електрически заби. Уникално. Странното е, че няма птици в това ниво. Всъщност, призраците са птиците на това ниво. О, да, нам подкачено. Да продължаваме. Тук те горе, като ги копаете. Излизат духчета. Да изкопаете, като чупите гробовете. Тук можем така да направим да си. Сериозно. Готово, сега долу да копаем. Да знаете, се загубвам в тази дълна. Сега вижте на бегайте! Всички! Така, 128. Бегайте и от тука! Бомба! Избухва! След тук трябва да се модифицира. Ело тук, ело тук, ело тук! Ело тук, бе! Ело тук, бе! Ело тук, бе! Ело тук, бе! Ело тук! Тука, тука! Ело тук! Ело тук! Тука! Още един! Още един! Тука! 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 Тука де! Тука де! Маци, бе! Елате тука, е! Елате тука, бе! Добре, ето. Побъди си санса. Да, с глава. Добре, Има опит втори. Така се прави. И ви го намерите. Така, ще успея да взема нещата. Май, горе да успях. Продължаваме тук. Да, тук и скелетон. Но пътя ни е нагоре, затова аз мина тук. И беше тук. Не, тук е. Значи нагоре отивам. Да, трябва да сте много внимателни, за да не отворите тея. Скелите да не си тръгне. Тук виждаме един от първите си призраци. Сериозно. Така и не успях. Добре, опит втори. Опит трети. Успях да изкопаем глава. Като отдаваме връзките, че се обесмърти. Удърмените с малко ще потихват, така да получим. Така този скелет се лови. Тук се изкопаем. И да продължаваме. Дори мини боса на нивото. По. Как пара са да атака, като винаги не. И не знам, тук пуска печена пуйка. Най-старото нещо. Не е ял печена пуйка, да я пуска. Мури шабо. Шабо, ела и тука. Пиу.
Добре, покрихме се с завите, както трябва да сме много прецизни. За да направим това и после това. Окей, тирозно с комиста. Бързо, скока. Бързо, скока. Окей, сега тук. Добре, бихме това, бихме глаза. О, след кайците, границите. Да, по-призрачна установката. Вече призрачите не го показвам. Да, както винаги да елам тук, елам. Добре, този чеколим за куписта. Ето ги изтигне. Окей, написаме. Опа! О! Добре, тук не тук. О! Кои са ги бил четирите? Да се върна. Там тук, елате! О! Казах, че не получихме нищо за това. Вече напукам. Добре, тук. Стигнем долния сундук. Това сте много причини. Направите това. И да видим кой е този сундук. Ще разпознаваме синичите, но често че са сини. Ами тук. Браво на тебе. Окей, сега продължаваме нагоре. Така, тук скок. Нагоре. Да, е тук, там е много опасно. Ще се поема риска. Ще след малко. Ето. Той го показах. Загубих се. То. Аз се качвам горе. Тази от там. И гледай, си. Не много. Сега ето една от най-големите части. Да, тия скелети. Тези и тук ви тежат. Тези и тук ви тежат. По-точно обяснение. Добре, това трябва да го изпълним, за да се скочим горе. И тук имаме две тести. Сега само една. Сега кажете втората. When it was Twilight Night, стигнал до най-долната северната част игра. Не знам какво така се играе. И първо съм играл. Добре, да продължаваме. Така е тук етажа да убием. Така да ги убием. Продължаваме да си правим който си иска с нас. И просто така. Спускача се така. Сега трябва да махнем тази глава от тук. Той на Покемон, малко е позабравено. И се да снимам на нея, когато ми се играе Покемон. Защото не ми се играе Покемон. Колко точно ми е. Падай долу, е. И падна долу. Само се гледам. Далки! Кладъки. Искам да правя кладъки. Искам да направих с ността. Но тук е. Искам. Далки. Невероятен. Там се гледа. Към по-вяна. Това е бомбата. Кръстили се от там. Чаках се. Там да си направим.
Мога да съм близо. Е, тук. И мома. Бомбастично, да. Тук виждам сега тук и вижте. Какво е този съндък? Честър, разбира се. И да няма да се става други съндъци, освен съндъците на такива съндъци. Освен съндъците на Честър. Навид, който там такива наполетини и визибъри, да казвам. И сега е затварям, гледам се на тук. Натискам предмета. Не е много кратко, не стига колко. Не стига за време аз. Напред много ползвам. Тук стана толкова досадни босовете. И чудовищата правата пододяват. Тук сега е тук трябва да скачим, тук трябва да скам. Не беше забата. Ама да те снимам как да зава. Ти си спи по цялата история. Успях. Кой има този съндък? Добре, ме лудя. Тук бързо. Бързо. Окей, успяхме. Тази зава е забавена. Сигурен живот, където тук ми се да почне на стратегия. И къде никога не е защото е мисля. Може да това и минал през чудовищата, защото да копаем кръвния камък, ето където ще е това. Вием се след този с богатаката. Скочите така и се успее Едуардо да скочи това. Успя. Падна, слизам направо на място, като аз не искам. Това нещо, така не го разбира. Как да стигнем по-напред? Нали това да се троши? Не знам. Слизаме надолу направо. Ето бос. Стига се срубим с пацата така. Това е най-доброто ни оръжие. Така. Продължаваме. Скачаме така. Каваме чекпоинт. И минахме напред. Още заби, останалите лекции поради. Те са ниските на това. Каза вкусен, казва спай. И каза искам, казва спай. И каза вкусен, казва спай. Вкусен спай, вкусен спай. Съм искаш, казва спай. Искам спай, искам спай. Окей, ето го боса. Да видим за колко време стана клипа. 13 минути, го ми звъни. Здрасти, Фрипио! Еди, кога ще се качи клипа? Аз още не ги качвам, бе. Не искам тази студио. Първо се преработват клиповете. Сега се преработва ония на Локи Блок. Сега се снимам и сега се играя боса. Да. Сега да видя, ако го бия бързо боса, това са за този епизод. Не вярвам да го бия бързо, защото от първия път 50 пъти умрях. 5 пъти. Докато му научкам стратегията му. Сега като имам речебни часи, как да загубам и казета. Смирай път си ги схабих само за него. Опа, искам да усиля музиката, да му чуете мелодията. Че съм я намалил. Един от тебе ти лагва, да знаеш, не от мене. Сега си такова контра си го рестартнах и не от мен. Окей. Сега ето го аудио. Странно, къде бяха опциите за... не искам да продължавам.
Къде беше? Гейм. Не е това. Аудио, видео. Не е видео. Аудио. Ето го, аудио. Звукото стане готово. И пуснах му мелодията, сега да се бием срещу него. Чувате ли му мелодията, се види в клипа. Сега тук това съм измислил супер стратегия за него, която не изисква много сила. Тук скачаме, което аз не успях да направя. Удраме го. Сериозно ли бе? Удраме го, удраме го, удраме го. Тук се навеждаме. И да видим какво се направи сега. Могъсти босе. И не е чак толкова лесна играта, колкото си мислиш. Направо подводява. Ела ми тука. Не успях сериозно. Добре, почти го бихме. Той направи деня нощ. Вече трябва сто. Но не чак толкова. Има един, който моментално го прави. Много е труден. Ти кажеш, като стане готов. Кое стане готов? Клипа ти. На кое? О? На кое клипа ми? На това, на мода. Горе, нали знаеш, първо трябва да ми се... Мода, нали, да ми се... И клипа да ми се направи. На принцип искам тази студиото, докато ти се преработва малко по-яко с качеството става, нали, докато ми се преработи, докато 2 часа да минат сигурно. Окей. Ти ми гледай новия клип. На какво е? На какво е, бе? На какво? В будито на Майнкрафт. Окей, да видим. Още един сън за стиковия рицар. Сега да видим дали ще го хванем. Какво го? Я хванем. И вижте, че тук стават по-трудни битките. Има противници, срещу които да се биете. Мишките отдавна не би бях срещал. Еди. Какво? Много прекъсваш. Прекъсвам, аз съм... Не знам какъв е проблема вече, Гого. Окей, къде си, Ричард? Къде си? Трябва да те хвана. Ето го! Се го хвана! И така се прави. И виждаме, че имаме съндък. Да отидем да го отворим. Но по-да угасим огънчето, за да не запарим кората. Добре, да видим какво има в съндъка. Кажи ми като си готов. Етикет за гастронома. С кое да съм готов? Искам да ти гледам клипа. Казах ти, че се скачи на Lucky Block малко, нали, докато ми се преработи, докато кача, или утре се стане това, или малко по-късно. Ама наистина много забиваш, брат. Окей, сега имаме предизвикателство, в което напълно влязох в кралството на краля Рицар. Сега да видим дали ще съберем повече злато или ще загубим повече злато. Пири се, ако загубя, се рестартирам. С магията на рестарта. Тоест, излизам от играта и влизам отново. Добре, значи е тук. Да продължаваме. За такива нива с мърда с екран, защото трябва да чака с много време. Тук да стане готово. Сега избирам долния път, защото там има доста съкровища. И горния път е добър избор. Сега това го чупим. Качваме се горе. И тук това се щупим също. Казах чупим. Няма да се занимавам. Тук взимаме това. Скачаме. Тук чупиме това. Получаваме доста пачка. Не успях. И екрана спира тук да се мърда. Взимаме и това. И тук взимаме този съндък. Какво се получим? Добро злато получихме от това ниво. И сега излизам от нивото. Сега отиваме при селото да ми изготвят нещо. Здрасти, сърна, как е кара днес? Да отидем при човека с музиките, да видим, дава ни 500 пари. Видим каква музика сме взели. Чао! Видим каква музика сме спечелили. Вау!
бързо си мелодията, като го затвори. Я да я намаля, не знам как се чува в клипа. Динамична мелодия да послушаме. Да намаля аудио. Така е добре. Продължаваме. Ето го гастронома. Светлини нещо вкусно този път. Искам да ми готвиш като нещата, които ни готви миналия път. Те са ужасни. Лави, зелени, бери. Така нататък. Може да приготви. Гледай да нещо хубаво. Ти си. Ах ти! Обори! Окей, сега. Види за колко пари продава следващия си тикет. 6000. И за колко пари да си увеличи логикията? Не, ще го купа. Да го купим, това да стануме. Опит втори. Сготви нещо хубаво, красиво, елегантно. Ела ми тука! Искам да те убия като беса. Окей, без нерви. Ще излизаме долу и сега... Ето е тази една. Тя иска се да победим улица Крал и ни дава най-център си гости. Танцът! Ари изведнъж се развълнува. Тя ни попутва лекичко. Не трябва да идем целия танц, защото в тази игра няма предварителен танц или пример. Снова си да изберем. Значи, какво да направя? Да си купа хаос сферата. И да си върча магията. Или пък... Какво беше? В избор имахме, бе. Лицарията... Химист май без напълно, да съм сигурно го не. Оня чумния ричар, аз съм така него първо. Най-лесен. Значи него какво... Казва ви, че мисля... Това мелодия ни продава се. И ни пълни нещо ни дава се само. И не го съвестахме изобщо. Не, се изслугам и си купа хаос сферата. От останало. Тогава си нещо постало окей. Овошке. Да се клани. Как искам да го да се кланим на великия той. Великия той. Окей. Хаос сферата. Купихме как работи. Ето, така работи. Доста е добра за отпиване. Че тук сме взели мелодията. Добре, значи ще продължаваме. Ще тръгваме. Опа! Съм по-бърз от тебе. Съм бърз от тебе. По-бърз съм от вас за своята тя стъпка. Време към отбързо да отидваме в шахи си. Да предмет, който ни прави неязвими, да се прекриваме и да съберем с коща. И успяхме. Така и да се съберем тук. Просто не са събили тук тези два. Хубаво да ги играете, да ги давате. Добри в играта. Каско, пълни, мобилни. Тя го сама. Тук, опа! Мокри се. То са ефемиста. И да, успяхме. Дракони. Втори дракони.
Тиквам, това искам да направя. Колкото видях последния път, 5, скалпът отново. Скалпът отново. Ето тук, това е тук. Това е тук. Хуп! Отива. Така се прави магия. Магиоснически. Тръгвам с долу. О, за малко. О, вие. Продължаваме напреде. Напреде. И да видим. Това не ви трябва да се създаде. И минахме нивото. Получаваме да има което е супер. И мина. Следвато да давам мелодията на бактера. Дава сериозно. Така да се увеличаваме живота само с тикети, които много са върчи, например, като са вуйон съм. Всеки съм май има такива. Това съм нос. Малото запалива, то забализма, който се успее да вкара гол и гол! Значи, мисля, че не тази не добре. Ще се ниво пас откатим другото. И да видим колко пъти снимаме. И да видим. Опа, съм да не стомим. Да, това е за този епизод и чао!